Да, да. Отиде ръката. Колеги, сега аз сменям темата. От животните ще минем към хората. Искам да ви разкажа за една забележителна актриса. Аз много и се възхищавам. Става дума за Кати Бейтс. Тя е на 76 години вече. Спомняте си много добре. Тя е носителка на Оскар за участието във филма Мизери. Този чудесен, великолепен филм от 91 година, направен по Стивън Кинг. Има и Златен глобус за други филми. Участвала е в Пържени зелени домати и Къде ли не. Сега тя гостува, между другото, забележителна жена, поради причина, че напълно променя стереотипите в Холивуд за жена актриса. Да. Тъй като тя не е особено атрактивна и красива. И в началото на кариерата е много трудно, тъй като не й дават роли. Когато вече включват в Мизери, тя тогава преобръща напълно отношението към себе си. Освен това, тя преодолява три онкологични заболявания. Отслабва с близо 30 кг. Страхотна, страхотна актриса. И сега е гостувала в сутрешното предаване на CBS, където си спомня за Оскара, за своята кариера и изведнъж си посипва главата с пепел и започва много да страда за това, че когато е произнесла благодарствената реч при получаването на Оскара, е забравила да благодари на майка си. А това е бил много важен човек в нейния живот, било съществено, тя страда. Сега оказва се, че това още не е вярно. А там продуцентите на предаването и вадат старо видео, показват и речта, показват, че не, тя си я благодарила, всичко е било много точно. Тя много изненадана, учудена. Аз не мога да повярвам, че въпреки, че на 76 години е забравила това нещо. Това е паметен момент в живота на всеки актьор. Сега дали не го е направила и нарочно, за да така припомни на хората, че трябва да благодарят най-вече, трябва да благодарят. Но тя е изключително изненадана, потресена. Просто не мога да преценя дали наистина е забравила и да го изиграва. Каква е? Аз имам теорията, че най-вероятно тя има много токсична връзка с нейната майка и, за съжаление, въпреки че за майките трябва да говорим с много уважение, знаем, че има и лоши примери в тази посока и опитах се да намеря информация дали тя е издавала нещо за отношенията с майка и през годините, да. Но не е така. Но това, което ми направи впечатление, е, че в точно това интервю тя казва, че реакцията на майка е била: не разбирам защо толкова ти ръкопляскат, не е като да си намерила лекарство за рак. Да, точно това така. Това за мен е индикация за изключително, за съжаление, токсичен родител, който не успява да се радва на постиженията на детето си. И си представям, че всъщност е възможно майка и толкова да е и е поругала, така да кажа, за това, че е забравила, че буквално да е изменила нейния спомен. И от срама, който е изпитала, тя да не е искала никога повече да се връща към този спомен. Не мога да допусна. Ако този спомен е толкова травматичен за нея, тя защо въобще страда и излага този факт в интервюто? То стана като жесток сценарий за Мизери 2. Много странно. Ами по-скоро това според мен е инициирано по някакъв начин от интервюиращия. Тя за мен беше много автентична реакция. Тя не очакваше и нейната. И това беше такова: благодаря се, но благодаря, че ме отърси от тази тежест, тази вина. Не мога да повярвам. Мисля, че водещия има точно този момент. Най-вероятно са прочели в нейно интервю, както и ние, ако се готвим за среща с някой, сме прочели нещо, което е интересно, искаме да го разкажем или нещо, може да имаме покритие, да имаме кадри, които да пуснем. Така че това не е изненадващо. Това видео със сигурност е в YouTube. Това видео със сигурност ще го намерим. Тя едва ли си отиде, гледаш ли с някакви неща, как си чел някъде на пощенска кутия за приказки или нещо друго. Ако тя не изпитва притеснение и стрес от това, че не е благодарила на майка си, сигурно си казва, това никога няма да го погледна в живота си, затова да не е гледала материала в това. Ама не можеш да си забравил това нещо. И аз мисля, че не може да си го забравя. Но притеснението ще излязе на вълнението, но да не е забравя. Искаме спомени от някакви взаимоотношения с родители. Ако са деспотични родители, ако има нещо гнило в взаимоотношенията, не знам дали случи е така, но това, което казва Лора, е отвратително. Един родител да вземеш Оскар и ти каже какво толкова ти пляскат, нека да си открил лекарство. Може и с чувство за хумор да е било казано. Не знам. Не съмнявам се, има такива хора, които не разбират изкуството. Аз, например, имах приятели, които като дойдоха да гледат едно представление, в което брат ми играеше жена, 12-та нощ с Коко Азарян, режисьор в Младежкия театър, дойдоха, погледаха и накрая на представлението казаха: и затова ти плащат. Което е също много интересно, но сега ще остана на